също една от най-многобройните, шарените и атрактивни групи на тази годишния фестивал. Поздравления за организацията, за прекрасните и автентични костюми, които ни показват първа група от първи квартал на град Симитли. Нещо, което има огромно значение за всеки от вас. Всички знаете, скъпи приятели и гости, какви огромни усилия, време и мерак отнема да се изработи всеки един от тези неповторими костюми. Първи квартал, заслужавате си името. Георги, на колко е години? 2,5. Моля ви аплодисменти за един от най-младите участници от първи квартал, първа група за Георги! Браво, Жоре! Достоен последовател на мама и тате в почитането на българския фолклор и традиции! Браво, първи квартал! Хубаво симитлийската трева за здраве и берекет! Здраве и берекет! Дедо Петре пожелава на всички да са живи и здрави, да побелеят и да остарят като Пирин планина и да се махне тази коронавирус от цяла България, защото тя умори народа! Живи и здрави! Дедо Петре ти изкара една песна на всички да са живи и здрави! Много красиви кукери, българи с прекрасни кожи, темперамент на българско кара. Нашите скъпи приятели, добре дошли! Thank you.
прекрасни костюми, хубаво настроение. Това са младежите от първи квартал, първа група. Много усмивки, много любов, много радости в този наш фестивал и да не прогоним злото. Детско хоро! Браво на майките! А, Селма! Браво! Прекрасни! Тук имаш някоя твоя детенце, нали? Това е дъщеря, ми е кумът. Всички сте! Всички сте! Браво! Много сте красиви! За този велик танц!